покажем нататък как може да върви детето, как може да върви. Айде. О! Ти си супер, бе. Ама ти си супер, бе. Яна обратно сега. Яна обратно. Айде. Така. Айде. О, ди. О, оплаши ли се? Хайде пак. Хайде. Ето. Хайде. Проба номер 2. Иди ла тука. Хайде ла тука, ди. Сияна. Хайде, бебе. Сияна. Добре. Браво. Браво! Иха, ти си върха, бе.